Здравейте, пичове, аз съм Пирос Козив и днес играем малко Майнкрафт и разбрах едно нещо и то е направих къща и изиска много дърво. Почти сме направила, не предвид, но това е прекалено много дърво иска. Това дърво, дето почти нямам време да го събирам и затова го събирам извън епизод. Нямам камък. Ура. Много. Аз направих чаркол, само да може да направя малко точно, защото тук става тъмно много. 24 точно супер. Малко по-отвънка. В тази къща няма вече много да живея. Тук ще може би ще събирам камък като ми трябва. Само издава камък да направя стълбите. Може да се прави то гранит малко така. Добре, нека видим. Дванайсет стълби. Нека скачи горе. Ще правя нещо като стълбички. Така. Искам... тук малко стълби. Може би ще стане. Не знам. Ще стане готино така. Може би. Казвам може би. И затова ще ходя да събирам дърво и ще строя къща и когато къщата стане готова, ще пусна клипа. Видим. Как стане. Това е така е готино, но. Това така е много готино. Но така, пичове, спирам клипа, отивам да събирам дърво. Тук. Знаете какво осъзнах, пичове? Че тази къща изисква много дърво. И под много дърво имам преди много дърво. Дойде ми една идея по страните с кобълстоун да я направя. Ще изглежда по-красиво. Красиво. И ще се върна вече, когато е напълно готова къща. Вижте там как изглежда сега. И още един кът. Извинете, пичове. Това е моята къща. Тук. Не знам дали кефи, мен кефи много. Тук мога купаем малко. Тук малко. Това отвътре заведено тук. Не, показвам какво. Мога да добавя килим. Сигурен си килим червен да е. Нека да е. Цветим малко кожа. Две кожи си да кажеш. Имаш кощрето тук. Така ли справиш? Така справиш. После. Килим. Трябва много повече. Червено. Къде има червено? Ще намери... Свято духа малко покупая вече наистина. Не е толкова на базика, толкова ще цветя. Така, 3 карпера от карпата. Трябва да още на червена цвета. Мога да има. Ето. Ти много още време от клипа, мога да направя нещо. Забравя, че не трябваше две кожи. Добре, пичове. Аз ще паузирам. Ще направо паузирам клипа, докато намеря овце още. Бай-бай. Пичове, намерих 10 кожи. Стана още 3 цвята.
Ще видим карта. Красива. Не много, но все пак горе-долу. Тоест, това твърдо. Горе-долу спава. Горе-долу късно. Само че... Горе-долу. За сега ще е така. Така става горе-долу, пичи. Смятам вече наистина да мога да копа. Защото ми пист. Тим. Клей. Тим. Си взема малко бочка. Също няма, ми трябва... Това? Ома. Пяска няма. Провалих се. Провалих се в живота си. Добре, пичи. От тук не ще слизам. Няма много мобове. Мобове. Правил съм път за насъм. Ома. Много сериозно копичи. Много сериозно. Има айрон. Там има колсуба. Това ще ви изкопая. Много е. Това равин е хубав. Много ми е зора и това копич. Вижте, това зора ми се дай. Така. Добре. Сцета ми спред. Как се купае това тук? Няма да... Няма кътвам, защото... Долу има такива. Няма кътвам, защото има много време. Добре, тук може да има. Я! Добре. Съм доволен на много. Свет тук. Добре, че няма много мобили. Още 3 минути. Добре, може би ще мога да скипна. Защото няма да е много забавно и така. Няма да е много забавно да гледате как копая, затова паузирам клипа. Здравейте, пичи. Намерих малко материали. Много малко. 52 айрон, много кол, 2 диаманта намерих. Малко кол стон, с който да се кача нагоре. Не откъде да стигне. Айрон кирк си направих, докато бях долу. Поне се връщах надолу, нагоре. Що не мазеш? Това го не видях горе. Така. Виждам, че ще пусна малко айрон. Като го взема. Още. Няма. Нет. Стис нагоре, пичи. Стис нагоре. Трябва да се направя по-нормален път тук надолу. Нещо се бъгна. И добре, пичи, смятам това да от клипа. Няма какво друго да ви кажа. Затова, пичи, направихме си къщата. Окопахме малко, намерихме много руди. И виждате, сега слънцето залязва. Ще похапнем тази пажилка. И смятам това да е за клипа, пичи. Затова бай-бай.